Здравейте в новото видео за празни опаковки. Отдавна не съм правила такова видео и са се натрупали много продукти. Ето това са всичките неща и тук в тази торба има още няколко. Ще започнем първо с един много интересен продукт. Ето този крем под формата на перли на китайската марка Мерсилен. Тя е много популярна в Тему. Има най-различни продукти на тази марка в Тему. От Тему съм я купувала и мен не ме е страх да си купувам козметика от Тему. И друг път съм си купувала и други неща от Тему и са най-обикновени нормални продукти. Кожата ми не е пострадала, така че продуктите стават. Това е един ревитализиращ крем. Купувала съм го много преди, не е купуван скоро, много преди да сложа тази такса от 3 евро. Тук пише на китайски. Тук пише на китайски. Но успях да си го преведа на телефона и успях да си го запиша на един лист. Сега ще го отворя да го видите. Много е интересен отвътре крема, защото има много красива опаковка. Ето така изглежда опаковката. Много е красива, много интересна, много луксозна опаковка. По магазините не можеш да намериш козметика с толкова интересна опаковка. Вътре върви с една лъжичка, с която да си загребваш от перлите, от хайвера и да си слагаш на лицето. И тук е тази листчето с информация, която съм си записала и ще ви прочета след малко. Тук съм запазила няколко перлички от хайвера, за да видите точно под каква форма пристига този хайвер, но нещо ми се струва, че не иска да фокусира. Ето така, точно като хайвер. С тази лъжичка загребваш с лъжичката една лъжичка, примерно, или колкото там ти трябва. Целта е да сложиш в длънта, да разбъркаш, да смачкаш хайвера, да се получи като каша, която да си нанесеш на лицето. Започвам с това, че изключително трудно ми беше. Тези перлички са много хлъзгави. Изключително трудно ми беше с лъжичката загребваш, слагаш на длънта, но те се плъзгат много. Докато ги смачкаш с ръка, те се плъзгат, падат и беше малко неудобно, но може би трябва да му хванеш цаката и става по-лесно. Както и да успях да го изхъбя, успях да го изразходя крема, но за съжаление не мога да кажа, че видях някакъв резултат от този крем. Нищо не видях от него. Не видях някаква разлика от крема. Абсолютно най-обикновен серум за лице. Не ми е помогнал по някакъв начин, не ми е навредил. Нищо не ми е направило на лицето. Ето така, това е отвътре. Това, което ми направи впечатление, че опаковката е много голяма.
опаковката е много голяма, а съдържанието вътре е малко. И съответно крема свърши много бързо. Много, защото аз слагах по една лъжичка средно всяка сутрин и свърши много бързо. Мисля, че 30 грама, ако не греша. И сега ще ви прочета какво точно пише. Пише много интересни неща за този крем. Ще ви прочета какво точно съм си записала. Булси грейп колаген, стягащ и ревитализиращ крем с океански гроздов колаген. Ефективност на продукта, лека и гладка текстура, освежаваща и нелепкава, против бръчки, изглаждане и отпускане, подобряване на сухата и груба кожа, прави кожата еластична и деликатна, показвайки кожата влажна, сияйна и мека. След основна грижа за кожата, вземете подходящо количество от този продукт във дланта си, нанесете го върху лицето с леко потупване и натискане и масажирайте до пълното му попиване. Има екстракт от баобаб на първо място, лактобацилус, колаген, аргинин, цинк, магнезий, екстракт от ориз, фолиева киселина, семена от кисел боб, лимонена киселина, ирландски мъх, водорасло, европейска маслина, чия, водорасло от морско грозде. И така, много, много богат състав има, много интересни неща има. Даже може и да си вземете количество от лъжичката, да го нанесете директно върху кожата и да се опитате да размажете тези малки зранца. Но на мен не ми се получи така, защото, както казах, те се хлъзгаха и много падаха по земята, затова предпочетох да ги размажа в дланта си и така да си го нанеса върху лицето. И наистина сега не знам за бръчки, не знам за изглаждане, не знам отпускане. Не мога да кажа дали е направило нещо. Но да, прави кожата еластична. Мека, но пак повтарям, нищо кой знае какво не видях от този крем. Въпреки че имаше много хубав състав, не видях да прави нещо кой знае какво за кожата ми. И както виждате, пак повтарям, опаковката е наистина много красива. Продължавам с другите продукти от тази купчинка. Продължавам с ето това олио Off to Bed Shower олио с натурални съставки. Така, идеята на това олио е, че има лавандула, някакви етерични съставки и отпуска, да те отпусне, да те успокои преди сън. Какво пише за него? Че е луксозно масло за вана и душ с натурални растителни масла и етерични масла от лавандула и иланг-иланг. Използва се за отпускане преди сън, хидратиране и подхранване на кожата и създаване на релаксиращ вечерен ритуал. Излива се малко количество във ваната с течаща вода или се нанася върху влажната кожа преди душ и се масажира. Кожата остава мека и хидратирана, а аромата на лавандула и иланг-иланг създава усещане за спокойствие и може да помогне за по-лесно отпускане преди сън. Това, което правех аз, е, че измивах си с душ гел кожата, когато си взимах душ
И след това нанасях от това олио по цялото тяло, отмивах с вода и така оставаше аромата. Ти си се насладил на аромата на иланг-иланг, лавандула и етеричните масла, успокоил си се. Кожата оставаше мека. Наистина нямаше нужда след това да нанасяш крем или лосьон за тяло след банята. Това е като олио за под душа, душ олио. Втора опаковка е от този продукт. Ето така е. Не е с помпичка. Ето така с капачка. Изливаш го върху ръката и така. За вана не съм го ползвала, защото нямаме вана. Но за душ по този начин се използва и прави кожата мека. Следващото нещо, с което продължаваме, е този серум на Balance Me 3 молекуляр хилуроник серум. Ще обърна, за да видите, ако успеете да видите. Не може да фокусира телефона ми. Не знам защо така не може да фокусира. Сега ще ви обясня за какво става въпрос. Това е хидратиращ серум за лице с 3 форми на хиалуронова киселина с различно молекулно тегло, предназначен за интензивно увлажняване и изглаждане на кожата. За дехидратирана, суха, чувствителна или зряла кожа, помага за подобряване на хидратацията, укрепване на кожната бариера и намаляване на видимостта на фините линии. Нанася се от 3 до 5 капки върху чиста, леко влажна кожа на лицето, шията и деколтето сутрин или вечер. След това се нанася хидратиращ крем, за да се запечата влагата. Осигурява незабавна хидратация и по-плътен вид на кожата. При редовна употреба кожата става по-мека, гладка и фините линии изглеждат по-слабо изразени. На мен този серум ми хареса с алоe вера, хиалуронова киселина, както казах, хидратация. На мен този серум ми хареса. Хубав беше. Добре си усещах кожата. Сега за бръчки, фини линии, такива неща не мога нищо да кажа. Но кожата ми се усещаше много добре с него. Тук имам няколко продукта на тази марка Able Skin Care. Това е Anti-Aging Dual Moisturizer. Не искам да се опитвам да снимам отзад. Не мога да фокусирам. Сега ще ви обясня за какво се използва. Луксозен анти-ейдж, хидратиращ крем за лице с гликолова киселина, пептиди, хиалуронова киселина, масло от шия и памучно масло. Формулата използва технологията Cosmetic Drone за насочено освобождаване на активните съставки, за намаляване на фините линии и бръчките, подобряване на текстурата на кожата, изравняване на тена и дълбока хидратация, подходяща особено за нормална, суха и зряла кожа. Сутрин или вечер върху почистена кожа на лицето, шията с нежни масажни движения. Честно да си призная, беше един най-обикновен крем. Да, всъщност увлажняваше кожата добре. Това е, което си спомням, че пише moisturizer, увлажнител за лице и наистина си вършеше работата. Наистина увлажняваше добре лицето, както е написано. Следващия серум е този на Fix Rouge Wonderlove Clarity. Много ми се искаше да пробвам този серум, но за съжаление го вхвърлям нов. Хвърлям го пълен,
защото го ползвах само един път и се отказах. Този серум, лек серум за лице, който ексфолира, хидратира и подобрява вида на порите. Съдържа салицилова киселина, хиалуронова киселина, алоe вера, водорасли и витамини, подходяща особено за комбинирана и мазна кожа. Използва се за отпушване на порите, намаляване на черните точки и несъвършенствата, изглаждане на текстурата на кожата и осигуряване на хидратация. Нанасят се от 3 до 6 капки върху чиста кожа сутрин или вечер, като се избягва зоната около очите. След като серума попие, се нанася хидратиращ крем. Така, значи много ми се искаше да използвам този серум, защото е много изглежда и много обещаващ и е нещо много различно, което не съм ползвала до сега. Както ви казах, е ексфолиращ серум. Подобрява вида на порите за мазна и комбинирана кожа, за намаляване на черните точки, за изглаждане на текстурата. И точно това имам нужда. Щеше да ми хареса много, но този серум, понеже е някакъв ексфолиращ, вътре има някакви ексфолиращи частици, които не знам дали е нормално да ги има тези частици. Когато го нанесеш върху лицето, тези частици остават, не се разтварят. Значи серума попива в кожата и тези частици ексфолиращи остават, изглеждат като пясък. Усещат се като пясък, все едно си нанесла пясък върху лицето. И беше много неприятно да имаш такива частици върху кожата, като пясък. След това трябваше да ги махам от лицето си и не знам, тези частици не знам дали е нормално да ги има и да стоят така върху кожата, но беше много неприятно. Затова го хвърлям и за съжаление няма да го използвам. Така, другото, което съм подготвила е 3 опаковки от този почистващ лосьон, почистващ гел за лице на марката Symbiosis. Ето така изглежда. Отзад. И сега ще ви прочета за какво става въпрос. Почистващ гел за лице с лек ексфолиращ ефект. Съдържа екстракт от бял божур, ензимен комплекс с папаин и увлажняващи съставки, които почистват и освежават кожата. За ежедневно почистване на лицето, премахване на грим, замърсявания и излишен себум, като същевременно подпомага изглаждането на кожата и изсветляването на тена. Нанесете малко количество върху влажно лице, масажирайте с кръгови движения, изплъкнете с хладка вода. Кожата остава чиста, свежа и мека още след първата употреба. Тена може да изглежда по-сяен и равномерен, текстурата на кожата се изглажда, а фините линии и следи от замърсявания стават по-малко забележими. Така, добре, хареса ми, добре се усещаше кожата ми след него, добре почистваше. Най-обикновен почистващ гел за лице. Нищо особено. Най-обикновен. Използвал го вечер. Махах си грима с него. И не само. Почиствах си кожата и ако е без грим, пак си го използвах и си почиствах кожата. Така че най-обикновен почистващ гел за лице. Другия продукт, от който станах много доволна, е този крем, този ексфолиант за тяло, на този скраб за тяло на Юриаш. Купувах го от аптеката и беше на някаква промоция 50%, защото скоро му изтичаше срока. Аз го купих и
бързо го изхъбих и много ми харесваше. Наистина беше под формата на крем с едни ексфолиращи частици. Нежни ексфолиращи частици, не от тези едри, груби ексфолиращи частици, а нежни. Но въпреки всичко много хубаво действаше. И това, че беше под формата на крем, също беше хубаво, защото хем ексфолира кожата нежно, хем пък и този крем с термална вода така увлажнява, подхранва кожата и има двойно действие. Ето тук. Ето така. Ексфолиране 2 в 1. Можете да си прочетете отстраняване на мъртвите клетки. Нежна текстура на крем и свеж фолиарен аромат. Ексфолиращия крем осигурява мекота, тонус. И точно така беше. Наистина е 2 в 1. Ексфолиант и крем. Хем ексфолира кожата и хем пък я прави много мекичка. С термална вода и ексфолиращи частици премахва мъртвите кожни клетки без да изсушава кожата. Така е, за изглаждане на груба кожа, подобряване на текстурата, подготовка на кожата преди нанасяне на хидратиращи продукти. Още след първата употреба кожата се усеща по-гладка и мека. При редовна употреба изглежда по-сияйна с равномерна текстура, а последващите хидратиращи продукти се абсорбират по-добре. Бих си го купила отново, наистина. Препоръчвам го, много е хубав. Ето още един крем на Able Skincare. Но толкова са светли буквите, че не се вижда. Регенериращ Duo Moisturizer, увлажнител, и предният продукт също беше Duo Moisturizer. Това, което си спомням е, че не ми хареса много като че ли, защото не ми хареса как мирише. И такива продукти, които не ми харесват как миришат, не обичам да използвам. Гликолова киселина, екстракт от боб, някакъв боб, масло от ши, пептиди за регенерация и стягане на кожата, за интензивна хидратация, подобряване на еластичността, намаляване на фините линии и бръчките, изравняване на текстурата и придаване на по-свеж и сияен вид на кожата. Нанася се сутрин или вечер върху добре почистено лице и шия с нежни масажни движения. Осигуряване забавна хидратация, подобряване на еластичността, намаляване на фините линии и бръчките, изравняване на текстурата и придаване на по-свеж и сияен вид на кожата. Нанася се сутрин или вечер на добре почистено лице, осигуряване забавна хидратация и по-мека кожа. При редовна употреба кожата може да изглежда по-стегната, по-гладка и с по-малко видими пръчки, както и с по-равномерен и сияен тен. Така, както казах, не ми хареса този продукт и не само, че не ми хареса как мирише, и като действие абсолютно нищо не видях от този продукт. Увлажнява. Окей, и само до там. Бръчки, фини линии, такива неща не съм забелязала. Ето този, това е за лице, скраб за лице, такъв с киселини. Green Barbs. Не пише на... Ето. Сега плодови киселини, 99% натурални съставки, оризова пудра и така ензими и оризова пудра, комбинира механична, химична и ензимна ексфолиация за нежно, но ефективно почистване.
за премахване на мъртвите клетки, отпушване на порите, изглаждане на текстурата на кожата и придаване на по-свеж и сияен тен. Подходящ е за повечето типове кожа, нанася се върху влажна кожа, масажира се с нежни кръгови движения за около 1 минута и се изплаква с хладка вода. Кожата става по-гладка, по-мека, по-чиста. Така. Още след първата употреба. Порите изглеждат по-малко видими, тенът е по-равномерен и кожата придобива по-сияен вид. Това, което си спомням, доколкото помня, мисля, че имаше някакви частици, ексфолиращи твърди частици. Ето, аз го отворих да видите. Има черни твърди ексфолиращи частици. Тоест не е само химичен пилинг, но има и наистина и частици. Както беше написано тук, и химична и ензимна и химична и механична ексфолиация. Не е само химичен пилинг. Частиците са малко. Повечето беше гел, частиците бяха малко, не толкова нагъсто. Бяха твърди, но пък бяха нежни за кожата. Не е някакъв агресивен ексфолиант. Не знам дали ми хареса. Не знам дали имаше нямаше някакъв ефект върху кожата. Най-обикновен нежен ексфолиант беше. Това е една маска на Мелосин, ако така се произнася, Magic Hair, маска капилер. Не пише на английски. Подхранваща и възстановяваща маска за коса с масло от коноп, алоe вера, кератин и бадемово масло. Формулата е 99% с натурален произход, без силикони и сулфати и е подходяща за метода Curly Girl. За суха, увредена, къдрава или третирана коса подхранва косама, улеснява разресването, намалява накъсването и придава мекота и блясък. Нанася се след измиване върху влажна коса, основно по дължините и краищата. Оставя се да действа около 20 минути, след което се изплаква. При много суха коса малко количество може да се използва и като несмиваема грижа върху краищата. Кожата става по-мека, косата става по-мека, по-гладка и по-лесна за оформяне още след първите приложения. При редовна употреба изглежда по-здрава, по-хидратирана и с по-малко накъсване и повече блясък. Аз го използвах точно така, както пише. На влажна коса, по краищата и след това измивах. Стоях там малко време и измивах от косата, като че ли в началото, първите 1-2 пъти, като го използвах, ми утежняваше малко косата, но после с течение на времето, като почнах да го използвам повече, редовно, като почнах да го използвам и косата ми сякаш свикна и нещата се нормализираха и се усещаше по-добре, отколкото първият 1-2 пъти. Тук имам един окололочен серум. Много обичам да използвам окололочни серуми или окололочни кремове. Много. Значи, тъмни кръгове не знам, може би нямам. Имам така фини линии под очите
И много обичам, защото обичам кожата под очите да бъде добре увлажнена и добре хидратирана. И винаги гледам да използвам околоочени серуми. Не съм намерила не съм намерила най-добрия околоочен серум, който да премахне фините линии. Нямам си любимец. За мен всичките околоочни серуми са еднакви. Аз съм използвала много. И за мен всичките правят едно и също нещо и на всичките целта им е да увлажнят, да хидратират зоната под очите, за да не е суха. Интензивен серум крем за околоочния контур с активни съставки като хиалуронова киселина, колаген, гликолова киселина и RNA комплекс, насочен към видимите признаци на стареене около очите. Използва се за зоната под и около очите, помага при фини линии и бръчки, подпухналост, тъмни кръгове, загуба на стегнатост и еластичност, сухота. Нанася се сутрин и вечер върху чиста кожа около очите с много малко количество. При редовна употреба кожата около очите може да изглежда по-гладка и по-хидратирана, с по-малко видими фини линии, по-стегната и освежена. Така че на мен ми хареса. Както казах, обичам да използвам всякакви околоочни серуми. Един серум за лице, който си спомням много някакъв ефектите от него, беше най-обикновен прозрачен хидратиращ серум за лице. Не видях да прави много. Ето, може би целта му е просто да хидратира. H2O серум с арбутин краставица на тази марка Тита. Някаква българска марка. Не я бях чувала до сега. Беше лек, воднист, прозрачен серум. И така, както пише, това е лек, хидратиращ и изсветляващ серум за лице. Не видях да изсветлява, не знам. С активни съставки като алфа-арбутин, хиалуронова киселина, екстракт от краставица, женско биле и ниацинамид. Използва се за хидратация на кожата, изравняване на тена, намаляване на пигментни петна и следи от акне, освежаване на уморена, безжизнена кожа, подходяща за суха, нормална и мазна кожа. От 5 до 10 капки върху чиста и леко влажна кожа. Задължително се слага крем отгоре. При редовна употреба кожата става по-хидратирана и плътна, тена изглежда по-равномерен и по-сяен, пигментните петна и следи от акне постепенно избледняват. Кожата изглежда по-свежа и по-малко уморена. И обикновено, понеже това е хидратант за лице и целта му е да хидратира, обикновено след този серум слагах и някакъв крем за лице, за да запечатам и да задържа влагата в кожата. Но всички тези неща, че пигментните петна се махали и че има избелващ, изсветляващ ефект, не съм забелязала такова нещо. Две неща на тази марка Nuseed, като едното е скраб за тяло, другото е лосьон за тяло с лавандула. От скраба за тяло съм много доволна. Много ми хареса. С диня ли беше, с какво беше. Много хубаво ексфолираше тялото. Кожата ставаше много гладка, много мека. И особено след това, като нанесеш след баня и някакъв лосьон за тяло отгоре, кожата ставаше наистина много гладка и мека. Така, този лосьон за тяло да знам, не видях някакъв ефект от него.
Даже дори не ми мириш толкова и на лавандула. За лавандуловия лосьон пише, че е нощен балсам, крем за тяло с лавандула и розмарин, направен основно от натурални масла, като кокосово масло и растителни съставки. Формулата е насочена към вечерна релаксация и хидратация. Да, понеже е с лавандула, е за релаксация. Използва се за хидратиране и омекотяване на кожата на тялото, успокояване на кожата след душ, създаване на релаксиращ вечерен ритуал преди сън, ароматерапевтичен ефект от лавандулата. Но тази лавандула, хора, не се усещаше. Нанася се върху чиста кожа, най-често вечер, и се масажира до попиване. Кожата става по-мека и гладка още след първото нанасяне. При редовна употреба по-малко сухота и опъване. Аромата на лавандула създава усещане за отпускане и спокойствие преди сън. За боди скраба, ексфолиращ скраб за тяло, крем гумаш с фини ексфолиращи частици като сол или захарни микрогранули и хидратираща база. Целта му е едновременно да почиства и да омекотява кожата. Премахва мъртвите клетки от кожата, изглажда грубите зони като лакти, колене и бедра, подобрява мекотата и вида на кожата, подготвя кожата преди крем, масло или автобронзант, масажира с кръгови движения, след което се изплаква с вода. Още след първото използване кожата е по-гладка и мека, при редовна употреба по-равномерна текстура и по-малко сухи участъци. Кожата по-добре поема хидратиращи продукти след това. Така е наистина. Ефектът е основно, да. Това е за тези два продукта и, както ви казах, този е наистина много хубав. Тук съм отделила и от тези супер известни маски. Може би няма човек, който да не ги знае. Колагеновите маски на Biodense и на Medicube, като това е първият продукт на Medicube, който използвам някога. Всички са супер доволни от тези колагенови маски. Виждала съм хора, които наистина много са доволни от тях и това са им любимите маски. За разлика от всички тези хора, които са доволни, аз изобщо не останах доволна от тях. Значи, слага се върху лицето, спиш с тях, окей. Те не се мърдат по някакъв начин, не се отлепят, залепят, застават за цяла вечер върху лицето, изсъхват, след това на сутринта я отлепяш и кожата трябва да бъде невероятна, глас скин кожа. Аз не останах впечатлена, не ми харесаха. Някакси на сутринта и при двата вида маски, на сутринта кожата беше с някакво... Върху кожата ми имаше някакъв слой от маската, който не ми харесваше. Не обичам така да има някакъв слой, някакъв филм върху кожата ми. И това не ми хареса. Не съм забелязала да прави кожата glass skin, честно казано. Чувствах си кожата мръсна, ако трябва да съм честна. Мръсна, с някакъв филм върху нея, с някакъв слой върху нея. И мен това изобщо не ми хареса. Абсолютно нищо не видях от тях. Не видях да ми подхранва, или да я прави еластична, или да изглажда бръчките, нищо такова. Както ви обясних ви какво видях от нея. Ето тук ще доближа с колаген. Подобрява хидратацията, еластичността и вида на порите. Аз не видях такова нещо. Не обичам така кожата ми да е такава мръсна.
Тази пък осигурява сияен тен, подобрява еластичността, укрепва кожната бариера, бори се с разширени пори, здравословен и сияен тен, подобрява еластичността и хидратацията. Това пише за тези маски, като абсолютно и при двата вида маски, и при тази, и при Biodense усещах този филм върху кожата си, и при двата вида го имаше. Разликата, поне според мен, беше, че тази на Biodense като че ли беше по-дебела, а тази на Medicube беше малко по-тънка. Иначе и двете бяха еднакви. Един шампуан на тази марка Soul Bio, който купувах от аптеката, хидратиращ шампуан с кокос. На мен ми хареса. И хиалуронова киселина също. 97% натурални съставки, без сулфат и силикон. Хареса ми. Ето тук ще доближа да видите за какво става въпрос. Задържа влагата в косама, хидратира косата, нежни почистваща формула. Само след 10 изплаквания косата е подхранена и здрава. Подходящ за всеки тип коса. На мен ми хареса ми, беше лек шампуан с не много голяма пяна. Лека, мека пяна. Пяната беше мека, умерена, не много голяма. Не от тези шампуани, които много се разпенват. Така, лек. Имаше си пяна, но лекичка. Хубав шампуан беше. Ако го видя пак на промоция, пак бих си взела. Тук има едно биоарганово масло, което е купувано от Тунис. Не мога да го прибера. Няма да го прибирам. Купувано е от Тунис. Пише, че е за лице и коса. За коса го използвах. Като си слагах от него, след като си измиях косата на суха коса, си слагах малко от него. Но колкото и малко да слагах от него, много ми омазняваше косата. За коса не го използвах, въпреки че пише, че е за коса. Може би трябва да се използва преди, да го нанесеш върху косата и след това да си скъпеш, не знам. За коса не го използвах. Омазняваше ми косата. За тяло го използвах много добре. За тяло и за лице много добре ми се отрази, много добре беше. Така че съм доволна от него, като го използвах само за тяло и за лице. Така, един серум с ниацинамид на тази марка на Сиен, лидълската марка. 5% ниацинамид. Трябваше ми точно такъв серум с ниацинамид. И реших да заложа на Lidl на Сиен, на тяхната марка. И този серум го използвах не за лице, а го използвах с друга цел. Исках да махна едни пигментни петна върху краката си, защото бях чела, че ниацинамидът изсветлява, има изсветляващ ефект и се опитах с него да си изсветля пигментните петна върху краката, но не успях. Използвах цялото бурканче, 30 мл, но не успях да си изсветля и да си премахна пигментните петна.
Може би ето тук пише, че е за белези. Изсветлява белези, намалява хиперпигментацията. Не знам, аз не успях. Може би процентът ниацинамид е много нисък, но не успях и това, за което го бях взела, не успя да свърши работа. На Biotrade някакъв измиван детокс гел с черен въглен, активен въглен. И млечна киселина. Беше много странен. Много странен измивен гел за премахване на черни точки и разширени пори. Много странен измивен гел беше, защото не се пенеше. Ти го нанасяш върху лицето, обаче това нещо не се пени. И не можеш да разбереш ти колко количество трябва да нанесеш, измил ли си лицето. Какъв беше то? Доста странен продукт. Не видях да ми е махнал черните точки. Те винаги си седят. И разширените пори, те винаги си седят, така че не съм видяла ефект от него. На Dr. H един гланд за устни. Ето така изглежда. Само кутийката ми е останала, защото самият продукт, самият гланд го нямам в момента. С хиалуронова киселина е. Беше нещо като олио за устни. Такова прозрачно. Нанасяш го върху устните. Леко е. Воднисто. Но това, което не ми хареса много този гланц, този серум или това олио, не знам точно какво се води. С хиалуронова киселина е. Има такъв охлаждащ ефект с ментол е. Охлажда устните и може би целта е да ги направи малко по-големи и да ги увеличи визуално. Но не ми хареса този гланц, защото нищо не правеше. Първо, че не ги увеличаваше. Освен това, ти го нанасяш и след 20 минути този гланц изсъхваше, изчезваше, изпаряваше се от устните и на всеки 20 минути ти трябва да нанасяш пак и пак и пак. Апликаторът му беше някакъв много труден за нанасене, за да си нанесеш на целите устни. Трябва да бъркаш по 1000 пъти, за да изкараш някакъв продукт и да си го нанесеш на устните. Така че се радвам, че се отравах от този продукт. Едно олио на Нивея, от тези гланцовете им на Нивея. Имам го отдавна. На мен много ми хареса. Прави устните много хубави. Все едно си слагал хиалурон в устните. И цвета много ми хареса. Така че хубав гланц за устни. Това е една спирала на марката She All-in-One за обем и дължина. Много бързо ми изсъхна и се разделих с нея много бързо. Хубава спирала беше и наистина така е както пише и обем и дължина придава. Ето така и четката й. Някакъв интересен продукт. Бях си купила един адвент календар на Profusion зимата. И ми се беше паднало, различни продукти ми се паднаха от този адвент календар. Един от продуктите беше такъв блестящ спрей за тяло. В мини разфасовка от 20 мл. Хвърлям го цяло
почти. Няколко пъти съм си пръскала от него. Може би 3 пъти си пръсках от него преди да изляза. И не съм изобщо доволна от него. Защото не придава никакъв блясък на кожата. Ама абсолютно никакъв блясък. Не знам. Разклащал го много, нанасях си, давах му шанс, но не. Все едно нищо не сте си сложили върху кожата. Затова не съм доволна от него и го хвърлям. Един боди спрей на марката Sien на Lidl, Japanese Osmanthus. Искам да доближа да прочетете. Не знам какво означава това Japanese Osmanthus. Аромата беше на цветя, цветен аромат, като в магазина имаше и с зелен чай. Купувах го преди няколко месеца и повече не съм виждала да продават в Lidl такъв спрей за тяло. Голяма опаковка е 220 мл. Като аз си напръсках на ръката зеления чай и този на цветя. Не знам защо, не знам какво ме накара да взема този на цветя. Този на цветя не беше траен. Не мога да кажа, че ми харесваше и как мирише. Но този с зелен чай, който си бях пръснала на ръката, аромата се запазваше много повече, отколкото този, който си купих. И малко съжалявах, че си избрах точно този на цветя, а не си избрах такъв с зелен чай. Но вече си го бях купила и трябваше да го използвам. Мирише на цветя. Дълго време го използвах. Вечер и сутрин се пръсках. И така, просто съм решила, че в своята рутина, че ще започна да използвам, да включвам и спрейовете, мистове за тяло също. Така, ароматът е нетраен, но на такива спрейове за тяло, мистове за тяло, ароматът им обикновено не е траен. Те не са парфюми, така че се очаква. Дори на спрейовете на Victoria's Secret дори не са трайни. Така че си беше най-обикновен боди спрей. Още няколко неща ми остава и приключваме. Една маска за устни на марката Ушас, която съм я купувала от Jumbo. Интересна е, защото изглежда като бурканче с мед. И отвътре може да видите, има и една такава лъжичка за мед. Мирише много хубаво на ягоди, наистина. За ефект върху устните обаче не мога да кажа. Използвам го като балсам за устни, както си използвам балсамите за устни, нанасям го обилно количество върху устните и стоя така, спя с нея. Но за ефект не мога да кажа. Един балсам за устни на Profusion от техният адвент календар, за който ви говорех. Много хубав балсам за устни. Този балсам за устни, този продукт наистина много ми харесва. Много ми хареса. Използвах го целият до край. И беше много хубав. Много приятен балсам за устни. От този адвент календар не мога да кажа, че ползвала съм доста
така, ползвам и все още продължавам да ползвам продуктите им, които ми се паднаха от адвент календара зимата. Да кажем, че половината ми харесват, половината не. Не всичко ми хареса от техните продукти от адвент календара. Това нещо не ми хареса. Това също е от календара. Това е такава гел за вежди. Но аз ли не го използвам правилно, не знам. Нанасям го върху веждите и след няколко часа този гел започва да се рони, да се лющи по веждите, да става на люспи и става изключително грозно. И то не веднъж, много пъти. Почти всеки път, като си нанеса от него, всеки път ми става на люспи. Почва да се рони. Така че не ми харесва. Освен това и започна да тече. Както виждате, много гаден продукт. И затова с удоволствие ще се разделя с него. И така, хора, това бяха моите празни опаковки, които ги събирах от няколко месеца. Както виждате, доста отдавна не съм правила такова видео и се събраха много продукти. Надявам се видеото да ви е харесало. Благодаря ви за търпението, защото стана доста по-дълго. Абонирайте се за канала, ако не сте се абонирали. И да се надяваме, че следващото такова видео с празни опаковки няма да е след толкова много време и няма да събера чак толкова много продукти. Така че благодаря ви за търпението и до скоро.